Вашите красиви кавалери седят там. Стига! Дори не мога и да го поздравя. Опитай и татко ще те убие. Боже, колко е хубава. Мога с часове да стоя така и да се любовам. За пръв път в живота си виждам такова момиче. Може ли да те поканя на танц, госпожице? Разбира се, дядо. Димир, ще поканиш ли Дефне на танц от мое име? Кажи ѝ, че заради счупения крак, ти ще ме заместваш на дансинга. Може ли един танц? Разбира се. Дефне! Дефне, красавице! Ела да танцуваш с мен, ела! Хубаво танцуваш. Признавам, вие също. Исках да говоря с вас. Има нещо, което не ми дава мира. Търся отговор. Значи мислиш за мен. Колко сте умен? Как разбрахте? Добре. Вече няма да си въобразявам, че ми избягваш нарочно. Слушам те. Дълговете на баща ми. Вие ли ги откупихте? Да. Аз ги откупих. Какво искате от татко? Нищо. Знаех си, че няма да ми отговорите честно. За лихваря тези полици означават пари. За мен не са пари. Има неща, които не могат да се купят. Ако искаш тези полици, ако искаш да помогнеш на баща си и да запазите земите си, ще ти е нужна доста смелост. Какво е условието? Ти си добра фермерка. Ела да работиш в моето стопанство. Дългът на татко срещу работа при вас? Тоест, ако приема предложението ви, ще изплатите полиците на баща ми, така ли? Да. Трябва да помисля. Нямаш избор. Ако не ми отговориш веднага, ще пропуснеш тази възможност. Не ми харесва начина, по който разговаряте.
все още не работя за вас. Или поне тази вечер. Ако се споразумеем, ще има правила. Ще трябва да ги спазваш. Не е толкова страшно да се работи с мен. Ще направим добър екип. Извинете ме. Моля? Разговорът ни много продължи. Трябва да тръгвам. Теб чакаме. Не забеляза ли? Извинявай, татко. Ставаме ли? Аси? Какво е станало? Изглеждаш объркана. Отговори ми. Добре ли си? Какво ти е? От високите токчета. Не съм свикнала. Лека нощ. Лека нощ. Как може да ставаш толкова рано? Какво ти е? Добро утро ли, каза Кирил? Добре да, добро утро. Но кой знае дали спиш и през нощта? Ела, седни да закусим. Чрез въздух, много храна, тук човек огладнява като вълк. Чакаме ли някого? Вече не. Аси, ще работи в този чифлик. Ако дойде, разбира се. Нещата се развиват, аз нищо не знам. Какво ще работи? Как ти хрумна това? Ако почне работа тук, не си видял, не си чул, нищо не знаеш. Добре, ти си знаеш. Явиш, новата ти служителка идва. Искам да видя дали ще я нахокаш, че закъснява от първия ден. Чакаме, опиянен от победата си. Закъснях ли я, господин Демир? Не успях по-рано. Ако не съм уволнена, мога да започвам. Добре. Насам. Какво мисли баща ти за работата ти тук? Със сигурност няма да одобри това. Не искам той да разбира. Тоест, ако е възможно, поне за сега. Има ли план за този чифлик? Откъде да започна? Очаквам нарежданията ви. Ще се радвам, ако се погрижиш за коня ми. Ай, трябва да купим животни. Ти направи това. Моля те. Има ли друго място, където да попитаме за цената? Разбира се. Добре, а знаете ли телефона им? Да. Ало? Търся господин Мехмет. Добре. Ще се обадя по-късно. Има ли нещо? Какво, например? Така ли мислите да следите работата ми? Явно не искате дори да ми отговорите. Чакам колата си. Покупката да приключи днес. До довечер искам да знам броя на животните и стойността на сделката. Ще спазя този срок, господин Демир.